Здравейте отново с въпросите на нашата електронна поща, скъпи приятели. Те са много разнообразни. Мартин Бърбуков се интересува от въздуха, който излиза зад автомобилите в настоящия формат на Формула 1, неговото количество, влияние върху колата, която се движи по-назад и работата изобщо на дифузьора като цяло. Значи първото нещо, което трябва да отбележим е, че дифузьорите тази година са 120% по-големи, отколкото бяха през миналия сезон, имат огромно значение за увеличената сила на притискане на автомобилите към пистата. Като цяло дифузьора е едно устройство, което най-общо казано, работи за да ускори въздуха под на автомобила и по този начин да увеличи силите на натиск на колата към пистата. Естествено, по-големите дифузьори създават по-голем турбулентен поток отзад-зад автомобила, който сега съчетан с по-големите гуми зад, които също има много повече вихри, правят общата опашка по-голяма, много по-активна, много по-трудно е за един автомобил да се доближи плътно до предния и да го атакува в завоя. Общата загуба на аеродинамично притискане за колата, която се намира по-назад, зад тази, която ще бъде изпреварена, е над 20%. Нещо, което е много сериозна стойност и когато автомобилът след това отново влезе в чист въздушен поток, се променя много рязко аеродинамичното поведение на автомобила, с което трябва да се съобразява пилота при изпреварване. Не случайно този сезон повече изпреварвания стават в бързи завои, там където няма и отворен DRS, който също влияе по един или по друг начин на поведението на задния автомобил. При всички случаи сега изпреварванията стават по-удобно в скоростни завои, тогава когато двата автомобила са близо един до друг, но не задължително, непосредствено един зад друг на дълга права, тъй като тази турбулентност, този огромен дифузьор, който има автомобил отпред, оказва влияние. И това е една тенденция, която пък води до едни размисли дали вече не е време да се забрани DRS системата, да се върне формулата към варианта, който имаха автомобилите от преди 2010 година, когато бе въведена тази система и изпреварванията да стават отново по един по-класически, по-интересен, бих казал начин. Така че с измененията в дифузьорите се наруши много сериозно начина на работа и на изпреварване в формулата, защото действително загуба от 20% на притискане е страшно, страшно голяма величина. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.